Добро утро. Часа е 2:30 и на 26 октомври. И ние заминаваме. Отиваме в София. Летиме на летището. И летим за Италия. Нашите приключения в връзка с метрото се движи в правилна посока. Айде! Тъй като пианистка. Тук сме пред една хубава, скромна пицерийка в Милано. И мога да кажа, че аз съм един голям свидло. Няма по-голям свидло от мен. Кажи, можеш да си купиш MacBook, можеш да си купиш всичко, но просто ще стоиш по-малко ял. По-малко ял, за да може да го избият този MacBook, разбира за да може да бъде оправдано. Но за храна, защо трябва да се дават пари? Купил съм подарък на жената от Америка. Сега този подарък трябва да го изгладувам. После не ям заради нея. Сега минахме от другата страна на колониадата на Лоренцо. И изглежда е така по този начин. Цялата е направена с тухли единички. И е доста голямо. И това тук е паркчето. Това тук са мацките отпреде, върват си, карат си нещо. Той и продължава даже и отстрани. Гълъбчетата. 2 hours later. Да видите. Не знам какво се вижда. Готено е. Просто седиш се външ. На всяка втора крачка има сергии. По едно магниче 2 евро, 3 магничета 5 евро. Не че съм рекламно лице, но има и маймуни. И Сицилия. Искам да знам колко струва тези маймуни, Вет, купи ми. Няма, ти си имаш. И за то рожден ден. Дано не сме пуснали отново таймлапс, защото... Няма нищо става по-забавно с таймлапс. Не, ще бъде изрязано моето падане. Моето падане, моето претрепване. Ето ги, сменят си обувките, болят ги ръката. Убиват я. Надени и убиват. Не, всичко. Така, давай сега. Така, слагаш на мишето. Така, така. Съм фотограф. Надени. Айде, размяна. Бокус, размяна номер 560. Размяна 560. Ай, малко смяна. A few moments later. Кой снима? Ивет. Какво беше това място? Сега ще отворим. Ди Сан Амброжио. Браво. Сан Амброжио. Я, ти кажи. Базилика Ди Сан Амброжио. Браво. А сега ти? Базилика Ди Сан Андрожио. Амброжио. Амброжио, така. Има и горе колата. Ей, виждаме някакъв туалет. Много готина кола отгоре. Много красиво. Кажете ми, че тук е туалетна. Моля ви, искам туалетна. Е, тук като обработваш да ми сложиш една туалетна, да мога да си представя, че аз Ти искам туалетна. такива качества ли мислиш, че имам? Да. Не, Аз нямам. имам. Така ли? Ще видим. Моля ви, искам тук с една вълшебна пръчка да сложи на туалет.
yeah, badass bitch. I get my light right from the source, yeah, yeah, that's it. Oh, the way I breathe you. Тук сме на... Как се казваш? Мамо! Чакай, колониадата на Леонардо. Не на Леонардо. На Леонардо. Как се казваше на Совка сина? Леонардо. На Софи Маринова сина, как се казва? На кой сме? Лоренцо! Какъв Лоренцо? Колониадата на Лоренцо, нали така? На Леонардо да Винчи кулите. Ти луни си, бе! Какъв Лоренцо? И аз повтарям Леонардо. Може за това да го изтрия. Аз съм... Леонардо да Винчи колоните. Бе, не ми говори глупости. Нали Лоренцо? Само защото си ми брат, да, иначе не знам. Нищо, той Алекс ще го...